Приоритетите в сферата на културата и изкуството представи в Регионалния исторически музей кандидатът за кмет на община Враца, издигнат от ГЕРБ, Петя Аврамова. Враца има голямо историческо и културно богатство, но за да може то да се види от повече хора и да привлича туристи от цял свят, трябва да се модернизира културната инфраструктура и това е един от основните приоритети, заяви при представянето Петя Аврамова. Залагаме и на нови идеи, каквото е изкуството на художника Красимир Тодоров и неговата ZenTart технология. Създаване на подходящи условия във фондохранилището, климатично-вентилационна система, създаване на оборудване и подходящи условия за излагане на тракийското съкровище и една голяма идея, която тепърва ще стартира. Това е една постоянна изложба на ZenTart изкуството, или това е музей от хартия, която предстои да бъде стартирана и да се излага в историческия музей във Враца. Враца може да се превърне в културен център на новото изкуство, което е пресечна точка между минало и бъдеще, допълни кандидата за кмет на община Враца, издигнат от ГЕРБ Петя Аврамова, и това също е наш основен приоритет. Тръгва се от идеята на ZenTart изкуството и се стига до една идея за създаването на този фестивал през май месец, всяка година в град Враца, който обединява изкуството, културата, образованието и хай-тек технологиите. Нещо иновативно и ново, друг начин да видим изкуството. Благодаря за подкрепата, която получих през тази година от община Враца, а идеята за фестивала, музеон и създаването на фондация, която да го организира, не е моя, тя е на цяла Враца. Фестивалът ще превърне града в духовен център на новата технология и ще привлече хора от цял свят, заяви художникът Красимир Тодоров, чието творби по новата технология са изложени в Регионалния исторически музей. ZenTart е нещо, което може да направи наистина Враца един духовен център, един нов център за развитието на новите идеи, съчетани с развитието на хай-тек технологиите, иновационните идеи и тяхното прилагане в търсенето на новите измерения. ZenTart технологията е революционна и фестивалът ще привлече водещи компании от цял свят, допълни Красимир Тодоров. Очаквам тук да бъдат най-големите компании, които са свързани с разработката на ноу-хау в областта на компютърните технологии, периферии, примерно това са Intel, Microsoft и така нататък. Тези компании, които могат да сравнат часовниците си с това нововведение. Към събитието, което ще се проведе през май 2012, има сериозен интерес, заяви от своя страна кандидата за общински съветник от листата на ГЕРБ Кирил Беков и посочи за пример Руската академия на науката и изкуството. Държавата също ще подкрепи идеята за фестивала, заяви от своя страна областният управител Пепа Владимирова. Купуването и продаването на гласове е престъпление.